Господин президент, как ще коментираме стрелбата по българския културен център в Охрид? Абсолютно недопустим вандалски акт на агресия, която се насажда с десетилетия в нашата съседка срещу България и срещу българите. Спомнете се, че когато имахме огромен натиск да допуснем безусловно Република Северна Македония да започне преговори за членство в Европейския съюз, аз тогава на два пъти наложих вето и повдигнах темата пред нашите съюзници и партньори от Европейския съюз за правата на македонските българи. Че техните права трябва първо да бъдат гарантирани чрез вписване в конституцията на страната и едва тогава да се отваря пътят за преговорите. Тази позиция беше отстоявана до последно от българската дипломация, от мен, и виждате колко дълновидни сме били тогава. И благодарение наистина и на лидерството на Френското председателство, на президента Макрон, тя стана факт. До последно беше удържана лично от мен с настояване пред него и трябва да се разбере от държавното ръководство на Република Северна Македония, от обществото в нашата съседка, че пътят към Европейския съюз минава през признаването и уважаването на правата на македонските българи, на нашето културно-историческо наследство. Това е единствено начина гражданите в Република Северна Македония наистина да поемат по пътя, по който те са изразили многократно, че желаят да вървят, и разбира се, с уважение към нашата обща история и общи дълбоки исторически корени. По актуални политически теми, какво бихте казали за консултациите, които проведохте с БСП и ДСБ? Те бяха с доста остър тон и смятали се, че по този начин е предрешен третия мандат. Другият ми въпрос е кога ще връчите, кога ще поканите на консултации Възраждане? Не, Възраждане е Български възход, извинявам се. Трябва ясно съзна и партиите го съзнават, че българският парламент има да свърши важна работа. Този парламент, а не следващи. Има закони, които трябва да се приемат сега, а не през лятото. Тогава ще бъде изключително късно. Нека, при да говорим изобщо за третия мандат, още веднъж дадох достатъчно време и за работа по тези закони, и за диалог, партиите да поемат своята отговорност за съставяне на редовно правителство. Иначе, ако те са единодушни, че желаят избори веднага, няма проблем. Мандатите могат да се извъртят много бързо. Но това зависи изцяло от партията. Аз съм дал на тях възможността да решат. Какво е вашето отношение към промените в изборния кодекс? Не сте коментирали, а и те са актуални днес. Въобще ще наложите ли вето, ако се гласуват на второ четене? Виждате, че в момента все още не е ясно какъв ще бъде изхода от дебатите, които текат в парламента по отношение на промените в изборното законодателство. Едва когато има приет на второ четене закон и дойде при мен и го разгледам, тогава ще мога да ви дам. А към оставката на главния секретар на МВР, ще издадете ли указ за освобождаването му и защо какво ще се случи с МВР в тази така напред? Документите и мотивите на ръководството на МВР са дошли в президентската институция. Веднага след връщането от Враца ще ги разгледам и ще се произнеса. А ще искате оставката на вътрешния министър? Три партии вече искат оставката във връзка с миграционния натиск. Първо, как партии могат да искат оставка на служебен министър? Да си направят редовно правителство и да си искат колкото искат оставки. Но нека видим какви са резултатите от дейността на МВР и тогава да говорим. Мисля, че министър много ясно се аргументира какво прави МВР в момента, за да запълни дефицити, които са налагани в работа на Министерството на вътрешните работи с години. И сега в момента наистина МВР тръгва по един оздравителен път. Не ми отговорихте за Български възход. Следващата седмица. А за оставката, казахте, днес ще я разгледате, т.е. утре да очакваме... Днес ще се произнеса. Още днес. Темата не е нова. Искането на ПП за това шефовете на службите за сигурност да не се назначават от президента. Как гледате на това? Вчерашната позиция на Продължаваме промяната показа още веднъж, че ръководството на партията
все още има проблеми с познаването на законите в Република България. Съгласно тези закони, президентът не участва в ръководството на службите. Когато си обзет от ентусиазъм да променеш нещо, без да го познаваш добре, резултатът може да те отведе в най-неочаквана посока. Благодаря.